Здравейчка, аз съм Валка47, днес играем Minecraft оцеляване епизод 8, доколкото си спомням, ако съм точен, ако съм. Искам да намеря Вали, понеже го И днес би трябвало най-много да учим на лов. Заповядай, да довчатски малко. И готово останах без нищо. Както помните, в миналия епизод срещнахме Спайдермен, което не беше много приятно. Не беше най-приятното нещо, ама... как да е най-приятното? Просто след... не, ела сме наблизо до къща. И... ела. Обаче къщата на дърво при нас е много хубава. И скоро ще имаме моб фарм. Той ще фарми мобове. Къщата на дърво изгледа като дърво. Хора, очаквайте днес да направим моб фарм, т.е. да фармим мобове, т.е. да направим едно нещо, в което да се спамват злодеи. Ама се спамват козбък. Кози, води. Ще извади Аха. ще се намерим козбък. Значи ти... Шнурфелдюлер. Кой ни го е затворил? Ти точно. Миналия епизод. Добре, скоро така малко се рвуши на... Можем ли ти спечка да бутим, но те ще паднат и... Добре ми ти... Не съм аз. Той така И сега, скоро време, види... Днеска... Ама много дърва сме сложили, хора. Адски много долу сме Ако сложили. знаете колко труд полагахме за това нещо, после някой в коментарите... Къща на дърво, после някой в коментарите да напише майко, получи са мега зли. Хора, за това нещо полагахме адски много труд. Така че... Само къщата. Само къщата. Пишете в коментарите дали ви харесва и ако знаете някакъв вид къща, Кажете, че ние ще я построим. ще се опитаме. Кажете, искам къща под вода, аз съм строил къща под вода, ще се опитам пак. Пак аз ще построя. Ще следвам пак глава приятел. Минусовите най-разумно и ще да сме. Бите ела малко за айрон да учим. Няма пък. Не, за храна. Искам да се дразим, че не за малко. Внимавай. Сам дето съм на Като се върна, ще ви направя да отказвате, после се отдава на кръстото и е така работа. Ама бъдете сами добри. И добре хора, Няма гледа този видео. Много готино. Ще бъде много видео, неща излезе. и хора, Можем за ли такова сериозно? по-късно ще снимаме с някакъв наш приятел там, главен приятел на брат ми. Каза се пресвам. Очаквайте, да, очаквайте скоро време да снимаме малко колко е бъгано с пресенца. Сам да не видим колко грайдър. Давай и на Clash of Clans хора имаме грайда, един налечен Васко гледа този клип, той не всички Васко. Хора за протокола. Имаме грайда. Хора за протокола искам да ви кажа. Не очаквайте да снимам повече на Clash of Clans. Ще се върна след половин час. Добре, що хора Много гадно става. на Clash of Clans няма да снимам, защото първо гадно е видеото, второ искам да почна от начало и трето изгубих се. Вите. Ще видя отгоре. И трето, Се кача на YouTube. значи, трето, Clash of Clans на таблета ни си е малко мъничка и нещо, аз искам да се играе към тези и да снимам без да приказвам много. Аз видях къща на дърво и там е. Я чакай да ти правя. Качих се на едно дърво, чакай аз ще го видя. Не, аз ще се видя. Хубавото е къща, че Че отдалеч мога да я виждам и от високо. Планини, равнини, хора минават. кораби. Те трябва да не падаш. Добре, ето, на правилното място съм. Вите слез бавно, плавно, имам храна за теб. Не дей да падаш. После ще... Не се изпълни. Още един матч.
Дет сме сбирали. На половин зип. Така ще направя. Така ябълка. Мити, трябва да ти дам да реджимиш. Митко! Бързо излизай и вземи си айтемите. Голямо си гъвдя. Да, ти можеш да ви Добре, набързо. оставете в коментарите и това хареса ли. Мите, иди на лов, аз стоям за Айрон, само не искам пак срещи с Спидерман. Ешко, за всеки случай, ако видя пак Спайдермен, ще проверя половината неща в... Значи... Крамата. Ако остава влечето отворение, майко. Аз. Значи... Меча ще го оставя, Където е просим? Хора, видяхте ли уни праседет? Дете и така направих, видях го, така направих и го изчезна хора. И Айрон на 100% Тези неща ги прасе Херобрайн хора. Само Кирка и... Ей, бе, нашето, къде е нашето ми прасе? Ми прасе ми лъп с ваша. Добре, от къде сега почвам да лътат дупка в земята. Идвам. Не идваш. Идвам. Митко, трябва ни храна. Добре, ще купа такова начин. Оф, не ди да купаеш просто. Добре, трябва левели да е. Не първа да стана. Не са най-много левели. Най-много левели са ми. Мите, ние в този сервер се нуждаем. Не бива да умираме толкова много. Ти просто това като млем, какво ще стане? Не, нищо, просто в този сервер се надявам да не умираме толкова много. Що хора ни на Ние ще се сложим Майнкрафт оцеляването чак когато убием Ендър Дракона, то ще стане много напред, казвам. Добре, много искам просто едни тъпи диаманти да намеря. С такива левели малки като нас не са владени. Като имаме Айрон Кирк чакат. Като чакаме Айрон Кирк книжен, никой от нас няма. Аз държа в мене. Сигурно се е той Хора, който ни гледа... И намерихме обсидиан! Да, Намерихме ние обсидиан. безкрайния камък намерихме. И докато който ни гледа, може да Тъпо животно, един линка блок. на Ана Геймър YouTube. И се казва една моя приятелка. Ана Геймър YouTube. Идете и наспомнете да пусне да пуска малко повече клипове и... Ако ние спамете дислайкове, ако ние наспамте хора, да... Не, възможно. Само Спомнете само лайкове и сабскрайб. А ако не ви харесват клипвате, спамете дислайкове. Като нож. И добре, хора, ще спра сега, чакайте малко. Да, спрям клипа. Идва... На пауза, скоро. След една минутка ще го спра, докато намеря пещера или Айрон. Аз имам човек. Къде си? Ами Накъде? надолу в една дупка. Тук. Не, продължавай. Ей в тази дупка. Няма смисъл да идваш, защото няма място за двама, не Митко. Няма смисъл да идваш. Аз ще не ходя толкова с Един вземи храна. Тъпо Майнкрафт човече. Добре, нещо става с моето Майнкрафт човече, не може. Айрон. Не може да се победе, че не може. Мите, моля те, иди за храна. Няма и никво. Добре, бе, искам. Ай, там. Бай-бай. Завинаги може. Кое? Как и защо? Това прямо са тук. Падни? Падни? А сега? Стига се легава само Ама по те ще не падат, бе. защото е пясък. Да, Добре, те хора. спадат. Дай да ти дам моята. Аз ме папа, Първи изпогане, нормално Minecraft нещо. Давай бе! Благодаря. за тебе и да те заврете. И... Да те заврат в нас дупа, бе. Да, добре. Шалва, Добре, не, намеря. за винаги няма затварям вратата, ще остава хора. Стига се легава. Аз нямам А! да хваля. What? Идвам. Тук сме били. Мите, тук сме били. Да бе, тук. Е тази тъпата тук, където видяхме Спайдермен. Да, няма да пак. Айде ще го виждаш пак там. Да, аз
че де е хубав автограф. Да, да. Където видяхме Ендърмена. Дето ние минахме през него само в град. Да, именно дето. Някой че чака. Аз исках само да играм. Но то пък нос. Чакай, забравих нещо. Какво? Можем да снимам по-късно с нашия приятел през Кетчмания. Да, той не знам, що толкова харесват те двамата, но някаква причина. Ще ви трепим. Там можем да играем, че ние на някой епизод можем да отмъстим женски епизод. Нали ще ли заспиваш клипа, е? Да, и сега. Мело. Няма слаги, така че не съм го мила. А Добре, как хора, е тогава след 5, 4, 3, 2, 1, 7 и... много? Да, справихме клипа след около 5 минути копане, нищо не направих. Само малко. Един пук на тайра не намерих. Тук само влязах за малко в една дупка, намерих само 2 айрон, така че... Не знам какъв идиот трябва да съм, ще да намеря само той. Но скоро ще спираме клипа, ние го справихме на 11-та минута, сега е за наш 14-та. Значи сме спустили 3 минути, така че би трябвало 3 минути да спираме. Добре, интрото скоро няма да го има май хора, но за съжаление. Добре, само Най-добрия е. ще кача вкъща и... Ебен бъд съм. Хора, ти може да се оформи като селени. Е така да ката. Другия клип ще направим моб спаунър. А пък другия клип аз ще направя твит. Добре, хора, стискайте си всичко, ако трябва и тъшете, но не забравяйте само да харесате клипа и тук ще бъде Аз ще тъшака скоро. видео. Не бе, що тъшака, човек? Добре, хора, имах чувство последно нищо с душата ми, ама панината му. Добре, хора, довиждане, аз бях малко тъщи. Гледайте с клипа, бе. Ого, тук ти се получи мега някъде. Чао! Довиждане! Чао!